Здравейте, господа гвардейци! В личен план бих бил доволен, ако са прави изследователите, твърдейки, че си тръгвам с доверие, не по-малко от онова, с което съм прекрачил прага на Дондуков 2. Не бих ревнувал, че ще бъда първият, който ще адмирира, ако президентът Плевнелиев постигне повече, ако достигне по-далече, по-напред, към по-доброто бъдеще на България. На добър час, господин президент. За мен беше чест да живее България. Ще работя за заетост. Ще работя за справедливост и ефективно правораздаване в интерес на гражданите. Ще работя за балансирано развитие на регионите, за по-добра бизнес среда, за повече инвестиции, за образование, за иновации, за България с модерна инфраструктура, за културното и духовно развитие на нацията, за държава с репутация и добро име в този глобален свят. Ще отворя президентството за всички вас. Призовавам ви, използвайте я. Защото гражданите задават дневния ред на институциите и защото гражданите имат правото да изискват от политиците